Не сполучи тук с изнасянето на топката. Теди Мезак сега пространство пред Родриго, който вече нахува в наказателното поле. Успоредно подаване 1-0 за Черно море. Във втория си двубой с зелено-бялата фанелка. Зе Гомеш открива и голвата си сметка за моряците. 21-ва минута. Черно море повежда в резултата. Възползвайки се от една от малкото грешки, които старозагорци допуснаха в отбрана. Грешка дошла при изнасянето на топката.